Какво е България? Защо за всеки изминал ден популацията на нашата скъпа и мила родина намалява? Кой е виновен за това? И какво правим ние като български граждани за предотвратяването му? Отговорите ще разберете, ако гледате цялото видео. А защо искам да направя този клип? Защото заради някои от тези причини, които ще ви кажа, се наложи да напусна моята скъпа държава. И съм сигурен, че не само на мен ми липсва България. България е една от най-хубавите държави, може би в света. Една от най-старите, но въпреки това с много хубави курортни градове и забележителности. Но какво мислят и знаят хората за България? Ще ви дам една подсказка. Повечето отзиви не са хубави. И съвсем малко знаят за България. Но защо ли? Тук всеки трябва сам да отговори на себе си. Кой е виновен за емигрантите избегли от България и какво ги е накарал да напуснат? С една дума, парламента. Какво прави този парламент за българският народ, освен това да го краде, мами и така нататък подобни престъпления? С помощта на Бойко Борисов, всяко тяхно престъпление от парламента е легално. Но защо ли? Защото точно в основата на тези лоши неща стои Бойко Тиквата. Думите на едни от политиците бяха, че емигрантите са алчни и заради това са избягали по чужбина. Винаги за парламента емигрантите са виновни. Също така са ги използвали, когато става на въпрос за пенсията на старите хора, защото те знаят, че малко хора в България могат да достигнат до 72 годишна възраст. Тези пенсионери са работили половин век, а те дори не искат да им се отплащат както подобава. Казвали, че ако не се променят нещата относно пенсиите на нашите дядовци и баби, България щяла да фалира. Въпреки това, те се вдигнали заплатите с повече 2000 лева на месец, защото 3000 на месец е и малко. И това дори е без бонусите. Заплатата на един нормален гражданин с работна заплата за година, грубо сметната, е може би около 7000 лева. А на един политик, месечната заплата може да достигне до 7000 с бонуси, командировъчни и така нататък. Заплатите на народа са твърде ниски, че да могат да покрият разходите си и нуждите за един месец. Повечето българи са принудени да работят на повече от една работа, за да могат да изхранят семейството си, за да може политиците с тези пари, от които лишават гражданите, да пируват и да си позволяват лукса, в който те живеят. Докато, разбира се, ние трябва да мисруваме. Но какво правим ние народа, за да го предотвратим? Отговорът е нищо. Всеки иска нещата да се променят, но никой не слага първата крачка. Надявам се да доживее денят, когато икономиката в България ще се оправи и всеки един избяг от държавата се върне, заради вече хубавите условия на живот. И помнете, не България е виновна за случващото се, а политиците. Трябва в най-скоро време да се вземем в ръце и да оправим нещата. Ако ние, народът на България, не го направим, то никой друг вместо нас няма да го направи. Благодаря ви, че отделихте от вашето време, за да гледате този клип. До виждане!